Опаля! Опа! А? Ела да ми пса, тачка копай. Я ела при мен. Иди при тачка. Я ела при мен. Я ела при мен. Ама бавничко, бавничко. Бавно, бавно. Бавно, мамо. Бавно, мамо. Бавно. Айде, тати, копай там. Дръж се, мамо. Тати, копай, папа. Я. Копай, папа. А? Копай, тати. Ела да видим какво прави тати. Ела, мамо. Айде, мамо. Опа. Айде, ела, мамо. А? Ела, мамо. Айде, мамо. Ела. Кой има там? Хайде сега обратно, можем ли да се върнем? Ела при тати. Ела при тати. Ани! Ани, виж кой те вика, мамо, виж кой те вика. Виж Ела татата. при тати. Виж татата вика. Татчета вика, иди при тати. Иди при Ела тати. при мен. Ела при мен, моето момиче. Иди при тати, мамо. Ай, виж той какво ще даде. Айде, ела. Виж той Анчи. какво ще даде. Ела при тати. Ела при тати, моето момиче. Айде, мамо. Иди при тати. А? Буба.